И здравейте, приятели на Искаклан ТВ, аз съм Крис, а това е Формула 1 2018, може би най-дълго очакваната поредица, поне според мен, откакто аз снимам, разбира се. И да, тук да настроя малко за светлината. Доста нови неща имам по тази игра, нямам търпение просто да започна с кариерата. И нека да създадем нашия герой. И да, това е моя герой в играта. И няма какво да губим време, а направо отиваме към кариерата и да си изберем отбора, който ще състезавам, и това е Торо Росо с моя съотборник Пиер Гасли. И така. Графиките в играта, между другото, са уникални просто. Направо, надявам се, че ще ви харесат и на вас. Също така и клипа, и моя начин на коментиране. Thanks for coming by. I'm sure you're very anxious to get out on track. It's taken a lot of effort to get to F1. Congratulations. But the real work starts now. This is Claire, motorsports journalist. Nice to meet you. You'll be seeing quite a lot of me throughout the season. So, you had a pretty impressive junior career. How are you feeling about your move into F1? Do you think you have what it takes? Let's save the questions for a proper interview, shall we? I'm sure you'll have a lot more to talk about once there's been some action on track. I think we could fit you in after FP1 if you're free. That works for me. I'll grab you the second you finish on the track. Remember, the relationship you have with the team can be affected by what you say to the media. So be careful. Anyway, it's time to catch up with Carl. He's waiting for you in the data center. Good luck out there today. И да, сега ще се срещнем вътре с другия тип. Welcome to the data center. Here we've got access to all kinds of information, including car telemetry, weather, lap times, tire wear, the list goes on. Plus, we've got a direct link back to the factory, so we're in constant communication with the team there. We need you to regularly feedback about areas of the car that are lacking and help us direct our resources in the most productive way. More effort here equals a quicker car, so it's well worth the effort. Good luck this season. Oh, and make us all look good, okay? Добре. Ето го моя съотборник Пиер Гасли пред мен. Toro Rosso are famed for nurturing promising talent and kickstarting the careers of exciting drivers, from Vettel to Sainz to Ricciardo. But they're much more than that. This is a strong team that expects regular points finishes. Искат от мен често да съм в точките. Ето как изглежда, добре са се постарали Codemasters. И нека видим в компютъра какво има. Here you can see the pertinent details about your current contract. On one side are the objectives and bonuses that we've negotiated with the team. On the other is information regarding how you're perceived throughout the paddock, your reputation with the current team, and your overall value to them, which is a combination of these elements. Ясно. Тъй, нека видим
още малко в компютъра. Winning rivalries is a great way to earn respect from your team and around the paddock, which will help make it easier to negotiate favorable contracts. Your first rival is always your teammate, but you can choose who to declare as your second. The harder the rival from the eligible selection, the more respect you stand to gain or lose depending on the result. Значи първият ми съперник е моят съотборник Пьер Гасли, после може да си избираме. Ние сме почти предпоследни относно подобренията по колата. Тиче, няма какво да си губим времето вече, а направо се насочваме към първата тренировка, след това в квалификацията и състезанието. Няма да оставям да гледате другите две тренировки, тъй като няма смисъл. Welcome to our viewers from around the globe. You join us just as today's practice session for the Australian Grand Prix is about to start. Beside me to take you through free practice today is a man with 3 decades of racing experience under his belt. It is, of course, Anthony Davidson. Thanks for joining us today, Anton. Tell me, where should we be focusing our attention today? I think we need to be looking across the entire field to see how far these cars are able to push a single set of tyres. While everyone will be trying different setups and running with different fuel loads, if you're attentive enough, you can definitely pick out trends for each type of tyre compound, which will give us a rough idea of how long the drivers are able to stay out there during a stint in the race. И ето как изглежда в кокпита. In the unforgiving world of Formula 1, free practice sessions are a vital part of any Grand Prix weekend. During your F1 career, you'll be able to utilize these sessions to complete practice programs, which will help you learn the track and earn you points that can be invested in developing your car. You'll also be able to adjust your car setup over the course of these sessions to try and find those extra fractions of a second. Morning, Jeff here. I'm looking forward to working with you as your race engineer. Hope you've had a good night's sleep, because we've got a lot of work to do today to prep for the season ahead. We're ready to fire up the car, so why not head out and get a few laps under your belt? Ето как изглежда онборда на пилотите. Как издържа това посредата на това хало, не знам просто. Обаче хора, няма да мога да карам ти с това нещо, трябва с друга камера. Това някой сигурно ще искат така да карам, но аз не мога просто. Това посредата ми е толкова противно, че не мога да го издържам. И тази камера няма бъде. И през това време нека да сменим. И ето коя камера да съм избрал. Сами е доста по-добре. И нека да направим една обиколка. Включваме DRS-а. И се насочваме към края на първия сектор. Между другото, управлението си е доста по-променено, в смисъл доста по-реалистично е. Самата игра и графиките и звука, естествено, най-вече на Ферарито. На Торо Росто е най-нереалистичен звука, но не мога да кажа, че си е готин. Просто ми е кефи звука на Хондата и се надявам, че ще има и мощност. Тъй като само звук изобщо не е достатъчно. И тъй, ето е съобразния завой, който го минахме. Третата DRS зона. И последния сектор в този момент. Предпоследния завой. Ето го входа на питлейна и последната права, и с това завършваме първата ми обиколка в тази игра. Quick look at the classification at the end of the session then. Here are your top 3: Hamilton, Alonso and Valtteri Bottas. Thank you for joining us for free practice today. We'll be back with more Formula 1 action very shortly. И да, Алонсо на второ място, но обаче той беше с най-меките гуми. Интервюто сега. Things didn't really go your way today. Tell us what happened. It's been a lot of hard work.
But here you are, making your debut in Formula One. You must be thrilled. So how are you finding things at the team? Are you settling in? What are you expecting out of this season? Are you just aiming to find your feet in Formula One, or do you see something more? Appreciate your time. Няма проблем, Клер, пак заповядай. И да, това ми беше първото интервю. Надявам се, че разбирате английски, видяхте и разбрахте какво точно и казах и какво точно тя пита, разбира се. Така, малко ресурс точки. Цели 1700 имам в момента. Репутацията на отбора обаче малко падна, което не е на добре, но ще се постарая това да се оправи. И да видим съобщенията. Няма да ги чета, просто без проблем може да си паузирате и да прочетете, ако ви е интересно, разбира се. И те така. Насочваме се към квалификацията, хора. И там ще се надявам на добър резултат. Целта ми е топ 15. С други думи, да преминат в Q2. Welcome to Melbourne, where qualifying for the Australian Grand Prix should be getting underway shortly. И така, отново в кокпита и на пистата и предстои да се насочим към квалификацията. Избирам Ultrasoft и някои пилоти излизат вече. Тъй, да си кажа, няма да ви показвам целите обиколки сега, които правя в квалификацията, тъй като просто няма смисъл. Аз вече ви показах една обиколка, всичките са едни и същи, просто не виждам смисъл, тъй като и без това клипа стана твърде дълъг и просто това беше най-добрият вариант да бъде по-колко се може по-кратък. И ето започваме първата обиколка и да видим как ще завършим с нея. Тук леки проблеми. И в края на тази обиколка изоставането е адски много. Отварям DRS-а. Нови графики между другото и там и километража и така нататък. Много ми харесва. Обаче доста слабо време. И сме безапелационно на последна позиция. Но имам още опити, ще се старая това сега да се промени. Започвам с нови гуми и нова обиколка. Както виждате, Марко Ериксон е пред мен. Пиер Гасли обаче и той изпитва трудностите, както гледам, тъй като и той е на 18-то място. И моя съотборник и съперник изпитва трудности като мен. Но предстои да видим сега. Този път по-добре си минавам през тия завой. И в края на обиколката видим с цяла една секунда почти е по-добра, но това не е достатъчно, тъй като спечелих само една позиция. Обаче втората ми колка допълнително по-добро време и нека им 15-то място. Точно това място имах нужда и нека видим. Алонсо пети, добро място. Да, успях! Целта ми е изпълнена. Отивам в Q2. Това ми беше целта. В Q3 не виждам, че имам някакъв шанс. Обаче не така мога да се каже за Леклерк,
Ericsson, Gasly, Stroll и Сироткин. Те, за съжаление, ще трябва да се надяват на състезанието, че ще успеят. Но все пак им желая късмет и в квалификации състезанията и въобще тази година. Тъй, изхарчихме още един комплект гуми, утра при това. И сега се насочваме към първата ни колка в Q2. Да видим как ще се представя. Пред мен е едното Ферари. Между другото, това най-накрая решиха да го направят на радара, да си има цветни кръгчета, не само в един цвят, и да се чудим кой отбор е това. Докато сега може да се разбере кой отбор е. Освен Уилямс и Мерцес, не мога да разбера защо са направили почти един и същи цвят. Обаче отново слабо обиколка и проблема е, че другите обиколки ми бяха също много слаби и си останах на 15-то място. Хулкенберг, Перес, Ван Дорн и Окон също са като мен. Себастиан Фетел отново първи, така че той е претендент за пол позишъна. И нека видим сега колко ресурс точки ще вземем и без да губим време за пестене и така нататък, направо почвам да си избирам кое да апгрейдем в колата. И да, в момента водим съотборника ми с една точка относно съперничеството. И относно точките 120, не е зле. И репутацията на тима малко се вдигна. Well done. That was a good qualifying performance. Да. Агента ми е доволен. Това е добра новина. И тук да внимавам на завой номер 1. Ще го послушам, тъй като там наистина може да стане опасно. Тесен завой, много коли и така нататък. И сега, първо, Powertrain. Естествено, че мощността, тъй като все пак сме с Honda. И виждате, че сме на последно място тук. Тук сме малко по-напред по аеродинамика. И тук също сме малко по-напред. Не знам това какво беше. А, за тежеста. И за сега тези ги оставям. И така, нямам какво да си губя времето, както и на вас да губя времето. Аз се насочваме към състезанието за Гран При на Австралия. На пистата Албърт Парк. New drivers, new cars and a new Formula One season. But it's the same Albert Park that we've come to know and love for more than two decades now that hosts the first round of a 21 race championship, taking us from here in Melbourne, Australia, across the globe before we eventually reach the season finale at the Yas Marina Circuit in Abu Dhabi. Just south of Melbourne's downtown business center is the one and only Albert Park Circuit. 3.3 miles of public roads, closed for the weekend of course, make for a bumpy circuit with little undulation. There are 16 corners around the lake and a couple of good passing opportunities here as well, thanks in part to the DRS zones into turns 1, 3 and 13. We have plenty of changes to the sport this year with the addition of new safety features, the return of France and Germany in an expanded 21 race calendar and more tyre compounds than ever before. And of course, we have some big car manufacturers back in the sport too, with Alfa Romeo and Aston Martin returning as title sponsors for Sauber and Red Bull respectively. Joining me to take you through all the action of the 2018 Formula One season is Anthony Davidson. Great to have you with us. Thanks, Crofty. Always happy to be here. I'm looking forward to getting underway. Last year was Mercedes' fourth constructors' title in a row, although for the first half of the season, it was absolutely neck and neck with the Ferraris. Hopefully this year we can see the chase in pack take that final step
as I'd love to see a championship contest all the way up to the final race in Abu Dhabi. Another story to keep an eye on is the relative performance of McLaren and Toro Rosso, who have exchanged power unit suppliers this year. And given the additional restrictions on engine components, they need to be strong in terms of both performance and reliability. We're almost ready to go then, and this is what the starting grid looks like for today's race. Lewis Hamilton lines up on pole position, with Sebastian Vettel starting alongside. Looking down the rest of the grid, we have Ricciardo, Raikkonen, Valtteri Bottas, and Verstappen, Alonso, Sainz, Magnussen, and Roman Grosjean, Hülkenberg, Perez, Stoffel Van Dorn, and Ocon, Toro Rosso, Leclerc, Lance Stroll, and Sergei Sorokin. Gasly and Marcus Ericsson rounds off the grid. And now it's time to head down to the track. Okay, we qualified higher than we were anticipating. Let's see if we can do just as well in the race. И да, видяхте, Луис Хамилтън е по позишън, зад него Себастиан Фетел, след това Даниел Рикардо. И мисля, че беше Ботас или Кими, не знам, не помня я. Тъй, ориентирал съм се към едно спиране в бокса за 29-то обиколки, тъй като аз играя на 50%. И се насочваме към загряващата обиколка. Няма да ви я показвам цялата, тъй като няма смисъл. Знаете какво представлява. Малко трудно потегляне, превъртях задните гуми, но това не е чак толкова важно. Важно е сега да загреем гумите, за да имаме колко се може по-добро сцепление на старта. Ето ни в края на загряващата обиколка и нека се наредим на мястото ми зад Естебан Окон. По-скоро душто Естебан Окон, а Ван Дорн е пред мен. Извинете ме, обърках се малко. А, така се случи. И 5, 4, 3, 2, 1. Изгасиха се светлините и ето че започваме с щогоде добър старт. Обаче, нека видим спирането на този завой, тъй като ще е изключително опасно, не се посмях да рискувам и реших да спра колко се може по-рано. Ето за Уилямс лентичката, която ви говорех, че е като си на Мерцедес. Сега обаче тук битка с Чарлз Леклерк. Обаче ще пробвам максимално късно спиране да се гмурна и изпреварих цели 5 болида някъде и съм на 12-то място. Пред мен е Нико Хулкенберг, който се бори с един от болидите на Хаас. Точно така, с Ромен Грожан на 10-то място. И тук лекане точно от моя страна. Обаче ще се опитам пак да се гмурна и да направя двойно изпреварване. И това се оказва успешно. И от 15-ти, 17-ти след това, после 12-ти, а сега сме на 10-то място. В зоната на точките, чиято цел трябва да изпълня и да зарадвам отбора си, тъй като това им беше изискването. Повече точки ми се постоянва в зоната на точките. Но предстои да видим дали ще успея, тъй като с тази Хонда не иска особено да върви, което лично мен адски много ме притеснява. Надявам, че ще ме пощади и че се събуди малко. До този момент мога сега да гадая, тъй като това е вече втората обиколка, едва началото на състезанието. И сега веднага почва да се откъсва Магнусен пред мен. А Ромен Грожан ще търси начин да ме атакува. Сега обаче тук атака на Ромен Грожан. Вътрешната страна, аз оставам от външната, успявам да си запазя позицията, за сега Магнусен пък атакува Алонсо, аз успях да се защита от французина и да си запазя 10-то място, обаче
не така изглежда за Алонсо, който губи 8-то място. Стартира 7-ми и сега е 9-ти. Тича испански пилот на Макларан загуби две позиции. Това се знае сега. Едно от Хулкенберг и едно от Магнусен. И така, предстои да видим. Ще опитам да се възпълна, обаче има жълти флагове. Предстои да видим на кого са тия жълти флагове. Това е Ромен Грожан! Да, няма как да е доволен Ромен Грожан от това нещо и заради отпадането на Грожан кола за сигурност. И сега, всичко започва от начало. Всичките пилоти ще се наредат един за друг. Сега поне ще мога малко да си отдъхна от атаките на пилотите зад мен. Себастиан Фетел води убедително пред Луис Хамилтън. Зад него е Кими Райконен. След това силно са Red Bull, Mercedes и Red Bull. Мисля, че по-предния Red Bull е Данил Рикардо, но не съм сигурен. Гледам точка от колата на Себастиан Фетел, който решава да се възползва от тази кола за сигурност и да влезе в бокса. Също може да се каже и за Кевин Магнусен и Фернандо Алонсо. Кими Райконен също в бокса, така че двете Ферарита решават да спрат в бокса. Обаче, това лично според мен е знак, че ще имат две спирания в бокса, тъй като едва четвърта обиколка няма как дори с най-твърдите софт гуми да изкарат до края на състезанието. Едва сме още в началото. Ето как са моите гуми. И между другото системата ERS е добавена в играта. Ако не знаете какво е това нещо, като Gears. Окей, Крис, препоръчвам ти да останеш на пистата, защото гумите са ти в добро състояние и си изпо-твърдия комплект гуми от тези, които спряха в бокса току-що. Добре, чухте инженера ми и той също ми препоръча. Аз също си мислех, тъй като ако влезна в бокса, стратегията отива по дяволите. Аз искам само едно спиране в бокса. Между другото, извинявам се, че цепи така, имам проблеми с програмата ми. От всички клипове баш на този реши така да багясва. Не знам просто какво ли наопитах. Времето ми е ограничено. Просто не можах да го правя. Надявам се да ми извините, ако ли не е код такова. Видяхте, че Хамилтън води пред двата Red Bull с отборника си. И колата сигурно сега се прибира и предстои да видим. Отново извинявам се, че така зацепва. Ето го Луис Хамилтън, който да видим кога ще даде началото на състезанието. Карлос Сайнц на много добро пето място и да видим дали ще успее да се задържи, макар че щом аз съм зад него, значи ще успее без проблем да се задържи, тъй като просто тази Хонда не може да се движи. Толкова много проблеми с тази мощност и начало на състезанието и виждате как още от сега се откъсва пред мен испанския пилот на Рено, а Нико Хулкенберг, съотборника на Сайнц, ще ме атакува от външната страна. Това се оказва неуспешно, поне до този момент. GP2 Engine. И да, чухте оплакването ми. GP2 Engine. Просто това си е самата истина. Сега разбирам Фернандо Алонсо какво е имал предвид с това изказване. Това си направя така, аз нищо не мога да направя с този двигател. Отново жълти флагове. Да видим кой е отпаднал. И това е Фернандо Алонсо. Да видим как е отпаднал. Доволен е Фернандо Алонсо, някак дори с Рено Макларан не могат да се оправят. Тече. Съдяваме, че Хондата ще ме пощади и ще издържи до края на състезанието. Да, знам, че е много дразнещо така да улагва понякога. Просто опитах какво ли не да го оправя. И така и не се получи.
сяда на другата права с DRS, Нико Хулкенберг. Моя грешка, извинявам се, DRS чак сега може да се използва, обаче Хулкенберг права така от външната страна, която е неуспешна. И нека видим, няма се откаже със сигурност германски пилот на Рено, обаче тук от вътрешната страна, нека видим, явно че този път се оказва успешно. Опитах се да контратакувам, да се гмурна, но не ми се получи. И така, Хулкенберг излиза пред мен на пето място, тъй като един Red Bull влезна в бокса, обаче Есебан Окон също ме атакува. Така че не мога да се поема капка въздух с тази Хонда. Толкова много по-малка скорост има. Трима в бокса, единия Мерцедес, другия Red Bull и Карло Сайнц. Така че това ще ни отведе на трето място. Макс Верстапен е бил първият Red Bull, който се спрял. Така че в момента, макар и с доста по-малка мощност, сме вече на трето място. Даже има шанс на второ, ако успеем да се справим с Луис Ханатън, което знае, че Нико Хулкенберг ще повее състезанието. Естебан Окон ме атакува, който обаче се оказва предсакане, тъй като се озова зад Ханатън. Аз ще се опитам да се възползвам, който все още е с студените гуми. Британски пилот на Мерцедес. Ще пробвам тук от вътрешната страна. Контакт между двамата. Бях в сандвич, нямаше какво да направя. Просто трима коли един друг на това тесно място. Много оптимистично решение. Повторение. Оле-ле, не е за вярване. Колко опасно можеше да завърши всичко това. Но слава богу, се измъкнахме невредими. Обаче признавам, че ако трябва да има наказание, това трябва да съм аз, тъй като можех да спра. Обаче бях сам, вече нямаше къде да и да. Не знам. Обаче сега влизам в бокса. И то точно когато виртуалната клада силно спира, поради не знам каква причина изпусна в момента да покажа. И да видим как ще се справят механиците ми. Complete, go now. 2,6 секунди, добра работа, еволата. И като изчисля, че няма коли зад мен на пистата, освен в бокса, това означава, че се връщам до този момент на 14-та позиция. И нека видим. Това е Ланс Сергей Сироткин, който баш като го подминавам, тръгна към мен. Този Уилям се опита да ме удари. Разбрано, Крис. Ще докладваме на Чарли. Чухте оплакването ми по радиото. Наистина смятам, че съм си в правото да кажа това нещо. Но просто да, може да стане много опасно. А сега това е Макс Верстапен. И пред него Дан Рикардо, едното Ферари на пето, мисля, че се борят за позиция, която е спечелена от австралиеца в домашното си състезание. Обаче Кими Ракон в бокса. Явно, че прогнозите ми се оказаха прави. Кими Ракон в бокса. С две спирания в бокса. След като спрява в началото на състезанието с колата за сигурност. Същото както и на Себастиан Фетов, Кевин Магнусен. Фернандо Алонсо отпаднал. Отново жълти флагове. Насочваме се доста по-късно в състезанието. Нека видим. Да, Сироткин отново с пукана гума. Би трябвало. Така че този уикенд първи за руснака се превръща в истински кошмар. И да, вече сме на девето място, тъй като Кевин Магнусен влезе в бокса, а Естебан Окон успя да се върне пред мен и вижте колко по-далече е пилота на Force India. Anyway, ето го Кевин Магнусен и сега ще видите какво влакче съм оформил за себе си. Ето го Магнусен, Ван Дорн, по-нататък са Перес, може би Леклерк, тъй като видях Алфа Ромео, Заубер, Кими Райконен и Пьер Гасли. За Кевин Магнусен атакува от външната страна.
показва се на успешна. Дачанина иска да се бори, разбира се. Отново кола за сигурност. Леле. Не го очаквах това нещо. Изпуснах момента от какво се породи от тази кола за сигурност. Ама, така се случи. И нека да стигнем колата. Между другото аз радвам се, че има кола за сигурност, тъй като не защото мога да ги спреваря, напротив, аз няма да успея. Просто защото става Хонда и то трафик при мен ще се забавя твърде много. Просто съм песимист с това нещо. И да, камерата му води пред Нико Хулкенберг. Хулкенберг на страхотното второ място за него, дали пък той, ако не е реално, то поне е виртуално при мен да грабне своя подиум. Предстои да разберем, остават само 5 обиколки до края. 4, извинявам се. И да. Началото е дадено. Сега ако може Сироткин, ако не да не пусне, то поне да кара колко се може по-бързо. И това става, аз дори и такова, кола затворена с обиколка не мога да мина. Сега тук малко се направя атака, но не се получи. Просто вижте какво става с тази Хонда. Просто няма какво да кажа, вече го казах. GP2 engine потвърден. Сега тук малко съм от външната страна, почти беше излязъл пред мен, но не се получиха нещата. И да, и ето, насочваме се към последната ми оголка, където малко се най-накрая успява да ми изпревари. Обаче аз ще се опитам да контратакувам от вътрешната страна, гмурнах се много агресивно и контакт имаше с мен. Да, признавам си, че вината си беше моя, просто много агресивно си влезнах. Но това е, надявам се, че ще си запазя деветото място и няма да имам наказания, макар че си е заслужено. Тъй, видите, Окон вече на 6,2 секунди се откъсна. Еми, нямам какво да кажа. Независимо от тази адски слаба Хонда, особено направите, независимо от това нещо, съм си много доволен от това състезание, тъй като от 15-ти, 9-ти в зоната на точките. Това ми беше целта да взема точките, тъй като можеше и това да нямам. Затова реших да рискувам с едно спиране в бокса. Не беше точно RXD, но както и да е. А това е Льюис Хамилтън. Fantastic job, guys! Fantastic job! All weekend! Great drive by Valtteri! So happy for everyone! Thank you! What can I say about these fans? We've got the best fans here! Thank you everyone who turned up! Да, честито на Льюис Хамилтън! Печели първото състезание, Валтери Ботас на второ място, а Нико Хулкенберг на страхотната трето място, аз на девето! Mercedes have won it, and what a great race it was. And I have to wonder, Anthony Davidson, just what set them apart from the competition here? Well, they played the safety car to absolute perfection. There are so many factors to worry about once the race is neutralized. I mean, do you pit for fresh rubber? Do you have the space behind you? How much fuel can you save? If you answer all of those questions correctly, you'll have a good chance. And that's exactly what happened today. And here are our podium drivers today after that excellent race. They've excelled here, as they so often do, and it's a well-deserved victory. Mercedes, then, are on top today.
And after this round of the World Championship, here's how things look in the driver's table. Lewis Hamilton takes over the lead of the Drivers' Championship after an excellent result. Now then, Anthony Davidson, who was your driver of the day? And my driver of the day was Nico Hülkenberg. He did a cracking job moving through the field and just highlighting why he's so highly rated in the paddock. And now let's take a look at the constructors' standings. Mercedes moved to the top of the table. Well, what a weekend that has been. Please join us next time for another thrilling installment of this Formula One season. И да, сезон започва с двойна победа на Мерцедес. Кими Райконен обаче остана 11-ти, няма как да е доволен. Финландският пилот на Ферари, Фетъл пък на пето място от своя страна и той не мисля, че е много доволен. Но Ферари са наистина си виновни, тъй като те си влязоха два пъти в бокса и влязоха най-неподходящия момент. Така че това си е самата истина според мен. И сега като за финал, нека видим относно това нещо и за ресурс точките. Продължавам да водя Пиер Гасли, логично. Гасли обаче много труден уикенд за него също. Ох, а пък аз съм си доволен от тия точки, които взех, макар и да са две. Пак съм си доволен, това си беше целта, топ 10. 268 точки. Да видим, репутацията на отбора се вдигна значително. Тиче, това девето място си помогна доста. Anyway. That's a great result. You did really well. I don't think we can have any complaints with that performance. Да. We've received invitations to more historic events. You'll be able to choose whether or not to participate before the end of this weekend. И относно тук тия исторически ивенти, събития, я то английски. И да, хора. Ето тук относно нещата, които трябва да сменят, че имам само 3, иначе наказания, ако повече. Шампионата. И да, драги дами и господа, надявам се, че сте се забравили с този клип. Отново се извинявам за всичките проблеми, но просто програмата ми се бъгна. Не забравяйте да смажете лайк бутона, да оставите коментар, ако сте се забавлявали и се абонирайте за канала. Ще се видим следващия път и чао-чао!